И така, добре дошли, драги зрители, отново на тази втора игра между Алианс и Вега от груповата фаза на Dota Pit сезон номер 3. Един много як турнир с великолепен награден фонд от близо 250 000 долара вече. В момента се намираме, както казах, в груповата фаза, като групите са... Ей, момент само да се насоча към... пичове. Към Dota Pit в Ликвипедията, за да ви обявя. О, тук много сериозно вече се развиват драфта, Juggernaut, Venge, Full Spirit, Velmaster, Battler. Лудница. Та едната група е Ninjas in Pyjamas, Evil Geniuses, Cloud9, VP Power, Team Tinker и Fire. Другата е Secret Team, Empire, Virtus Pro, Hellraisers, Alliance и Vega Squadron. След като миналата седмица гледахме битката между Ninjas и Pyjamas и Fire, тази пък ще гледаме от група А, тази пък ще гледаме екшена от група Б между Vega Squadron и Alliance. Vega Squadron, нашите руски приятели. Това трябва да са нашите руски приятели, нали така? О, велики руски приятели наши. Че ще цъкна на Vega, за да видя кои са те пичове. Руснак, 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 украинец, украинец. Добре. И така, Venomancer, Batrider и Lone Druid за Lone Druid за Alliance. Вау! Скандален избор от страна Alliance. Това е един от любимите герои на техният предишен офлейнер. Адмирал Булдог. Дали това не е един удар по, може би, неговото самочувствие? Да го накарат да се върне, да или пък да покажат те, че никога може да играе Lone Druid по-добре, даже и от своя предшественик, Булдога. Дали Булдог ще се върне в Алианс, дали няма, никой не знае, но знам един човек, който много тъгува за тази раздяла. Все тая, това, което Lone Druid дава на своя отбор, и всъщност никога няма да бъде човек, който ще играе. Това ще е Лода, може би, или на мидлината ще го играе Пайкат. Всъщност Пайкат играе доста откачен герой, така че що да не играе Lone Druid, на мид няма проблеми. Силата на Lone Druid е в този Spirit Bear, който ще разделя демиджа от Omni Slash-а с своите съотборници. По този начин евентуално ще успее да спаси няколко човека от този Omni Slash. Дали ще успее да го направи, няма. Аз играх Lone Druid срещу Juggernaut. Мечката беше имунизирана за ултимата на Джагъра. Просто нито един удар от Omni Slash не получи. Обаче виждаме за Alliance Batrider, който доста добре се получи за никога миналата игра. Толкова показателно беше това, че Vega търсиха всеки един начин, по който да се запазят от този Batrider. То не бяха форстафове, то не бяха линкен сфери на линкен сфера на пашата, за да цъкне този така важен бъв на своите керита, за да не бъдат дъпнати. Това не помогна естествено. В крайна сметка успяха Vega да вземат първата игра, разбира се, но това не намалява сериозното влияние, което имаше Батайра върху развитието на играта. Venomancer е техен първи избор. Също много добър лейнър е той. Определено доста бързо може да се добие с механизъм, да пушне линията за своите плаги лардове. Сериозен контрол може да несе на своите противници. А виждаме четвърти избор за Alliance, Zefs. Един също така много стабилен лейнър, след като успее да поизфарми някой друг мана айтем. В началото не му е толкова комфортно, но е все пак герой, който може да нанася много, много сериозен демидж по време на тимфайта. За Vega Squadron пък третият избор след Vengeful Spirit и Juggernaut е Brewmaster. И продължават, помежду прочим, Vega Squadron с изборите на едни от най-популярните, най-счупените и пробити герои. Има ли запис по дяволите? Да, yes, има запис. От най-пробитите герои, да, даже и Witch Doctor взимате. Alliances turn to ban. В последните дни. И така,
Да видим с какво ще ни изненадат Алианс. Ten seconds BMF92, remaining. ще си позволя да ти отговоря в чата, въртле, за да не говоря. Така, да видим сега какво ще банат Alliance. Това ще бъде последният им възможен избор. Имат мидлейн, имат и сейфлейн кери. Вегас Сквадрон, така Radiant че team ban. оставаше само офлейнър Alliances и turn to определено pick. бана на този Брудмар беше легит за Alliance. Ancient Apparition пък беше премахнат от Вегас Сквадрон. И в крайна сметка те залагат на това, че този Зевс няма да бъде сапорт, ами ще бъде кор герой за Алианс и определено пайкат, както видяхте, може да играе всякакви откачени работи. А... Radiant team pick. Не, имам пред... Не... здравей, вампира! Здравейте на всички, които сте на стрима! Добре дошли! Това ще бъде втората игра между Алианс и Вега. Така че надявам се да ви е приятно да го гледате. Ако наистина супер много се оплакват от Twitch, 10 аз seconds remaining. съм много така неприятно изненадан от това, 5 което се seconds случва в remaining. последно време с Twitch-а. Ние се върнахме в него поради простата причина. Reserve time. Да, боцнал съм аз малко качество. Аз по принцип мога да го намаля, но ще стане някакво много грозно, момчета. В смисъл, на 720p в случая стрима, може би ако намаля енкодинга, битрейта и буфера на по-низки стойности, но не е гаранция. Оп, имаме, we have a winner! Имаме човек с ток. Който ще се присъедини. Windranger е последния избор за Vegas Squadron, който ще завърши техния композишън и в крайна сметка ще видиме един много як отбор за Vega. Vengeful Spirit, Brewmaster, Witch Doctor ще имат супер много контрол те. Ще имат и изключително силен teamfight Composition, когато става въпрос за Brewmaster и Witch Doctor, от своя страна пък Alliance. Отново ще разчитат на тази аним, отново ще разчитат на Батраера, но този път ще ги поставят в 10 компанията на seconds. Лондрид, Зевс и Веномансер. I've seconds. Украиния Сумаил, Афака, Атамон. О, верно ли бе? Украинския Сумаил. И така да представим двата отбора все пак за Alliance. Енигма в ръцете на мачка. Никюа с Батрайдер, Пайкат с Зевс, Лода с Лоун Друид на сейф лейна. Това ще е много интересен Лоун Друид за Лоун. Много интересно да ви как ще се развие за него той. И Аки с Веномансър. За Вега ще имаме Vengeful Spirit в ръцете на Арзик, който беше с Чен миналата игра. Ще имаме Джигърнаут за трон. Цема да следва ще бъде с Witch Doctor, Паша е Башо. Най-Паша е Башо ще бъде с този Brewmaster. И за Windranger-а остана
Великана No One. Охо, здравей, Максим Занев. Драго ми е. Ае, добре дошъл! Hello, my friends! Скъп приятели, здравейте от мен! Най-накрая се появих и аз. Аре бе, ти изпусна, знаеш каква игра? Направо нямаш си на представа. 100% братленци, какво ти кажа? За сметка на това... Какво случи? Успях да завърша едното осветление, между другото. Браво! Много се радвам. Да, в момента сме в самата игра. Вега срещу Alliance. На стрима има пауза, така че... Да. Влизам аз сега в играта. Има ли още пауза? Има още пауза. О, аз стримам с нулев дилей. Нулев дилей за удоволствието на нашите зрители. Оле, Дрима Рино. Тая миналата игра беше някакъв много сериозен не стомп. Ами обратното, много сериозна клизма и от двата отбора беше последната игра. Не можаха да си изнесат 50 минути до един съдбоен момент, в който Вега започнаха вече да правят... А така, микрофона му глъхне. Я да видим как да го правим сега това нещо. Я приказвай. Приказвам 1, 2, 3 и пробва. Добре ли ме чувате сега, скъп приятели? О, ес, Ледримарино, Ледонгерино, Паузерино, Дота Кастино. Еми, по-тихо се чуваш от мен, ама айди аз ще се намала и по този начин може би ще успеем да постигнем някакъв баланс. Дано. Добре, откъде мога да увелича твоя, да ти се чуваш по-силно върхле? Имаш идея? От Skype по принцип, ама... От OBS-а примерно мога пробваш. В OBS-а няма, в OBS-а си е на макс, братле. И братленце, не знам, честно ти казвам, нямам никаква идея от къде мога да се оправи това нещо. Сега си бил окей. Да, виждам, Рус, братленце, не съм пипал микрофона, дори на милиметър не е поместван. Така че явно това, което си барнал като настройка, е било достатъчно да се оправи звука, което е... Е, намалих се себе си и това е. За в общи линии да установим някакъв баланс. Да има баланс. Да. Абсолютно. Ако имаш това желание, мога да поемаш тафетата за следващата игра на стрима. Sure. Не е проблем. Само, че украинския Самуил го няма. Така ли? Сомали? Кой успя да взе предната игра, предполагам Вега са стомпнали. В смисъл, не стомпнали, а са успяли. Вега с зверска клизма, братле. Играха, Alliance играха Warlock, Enigma, Witch Doctor, Лода беше с Juggernaut и още и Batrider. И това, са успяли да паднат. И това, това беше, братле, най-ломбо комбо. Извръщението, което съм гледал, енигмата през цялото време обаче не жела да си направи Blink Dagger, нито веднъж не просто много ме разочарова мачка. А, те са с някакъв стендин. Да, те са с... EGM го няма. Два стендина. Мачка мода е EGM. Е, Никола си е... Да, Никола си е техният човек, ама да. Мачка мода е EGM. По принцип, ама да е под прикритие, както всички обичат. Абсолютно не е изключено и това нещо. Какво да се прави, такъв е живота. Такъв следващата е живота. Игра, която трябваше да гледам от Dota Pita, между другото, беше предвидена за 6 часа, за 8 часа, извинявам да. Се. Така че явно ще видим ще някакво просто сериозно закъснение. Да. Срещу тях беше изправен композиция на Вега, който беше от Shadowfiend, Drowranger, ай сега, много се кефа на тия малки такива задачки, закачки, да се сакъв беше композиция на Вега преди малко. Чен също така. Shadowfiend, Drowranger, Чен.
това са ти... Три, плюс, да. Плюс Lion и плюс... Vengeful Spirit. И да, такова. Офлейнер им беше... Клокворк, който беше някакъв пократителен, братле. Такива от игравания праши, че направо стане... Да не казвам какво. Не казвай, сещаме се. Руц, да не забравиш да му дадеш айтемите. Цел ден, братле, такова... Бат се, само казах му да ме адне в стима и ще му ги дам тия айтеми, няма проблем. Ти чули, Руц, ти ще бъдеш възнаграден, братле. Тука с айтемите, братленци, чакате, добавиме само в стима и ги получаваш в адски кратки срокове. Оу, oh, е. Yeah. Днеска за картинката... За Dota Pit стрима съм използвал новото ни лого. Също с новото ни лого, не, ами... Аз нашо... гледам, че нямаш оверлей в момента за Dota Pit, а? Еми, нямам, да. Що ме по-остаря? Който ползвахме за Dota 2 Championship. Той ингейма си е същия. Да, ето го. Аз е, да, бе. Защото, не знам, нещо слушаш айк в началото, то това ми се стори, че за Dota 2 Championship-а и въобще казах олево. И си каствах без никакъв оверле. Но ето го сега оверле, вече е на лице. И имаме и така готовност на No One с неговия Wind Ranger, така че играта е в така сериозна шанс за започне. И така, да представихме и двата отбора. И да видим как ще се успеят да се справят Alliance в тази втора игра. Дали ще успеят да вземат играта от Vega, да завършат поне едно на едно, да не паднат позорно. От друга страна пък Vega като по-нов отбор ще така искат да се докажат и да направят сериозни заявки за победата. В крайна сметка те са в една доста тегава група. Между прочим и двете групи си имат своите зверове в лицето на Evil Geniuses в група А и Team Secret в група Б. Така че няма да има никак лесно на нито на Vega, нито на Alliance. Така че всяка една битка, всяка една точка, която могат да вземат на този етап от груповата фаза, ще е много, много полезна за тях. Alliance горките, дали ще успея да вземат една игра в този турнир? Мене това ми е въпроса. Ясно е, че ще отпаднат последни в групата, но дали ще се представят така достойно в крайна сметка и няма да паднат на нула след тая позорна загуба от... Балкан Бер с 2 на 0, ако не се бъркам, мисля, че именно това беше ситуацията. Също така и така ти си човек с камерата, аз ще взема да проверя дали са ми верни фактите. И така, разположени са вече двата отбора по линиите, размениха по една баунти руна и нещата започват да се развиват в самата игра. Никол е горе, също Трон и Цема да Слеер на мидлин. О, виждаме Арсик гони мачка от този първи камп. Няма да му даде възможност да си прави каквото си иска. Мачка в Мачка, мога да му викаме на това. Може. Насочва се на мид обаче Арсик. Гони куриера, който ако успее да го вземе, ще бъде добър. Добра печава за него, обаче Пайка взима First Blood. Еми да ти кажа честно, предпочитам да взема куриер. Според мен това е много по-важно, доста лъртите да даде тоя съпорт от страна на Vega First Blood в тази ситуация. Няма възможност Пайка да ботал крова с липсата на тоя куриер още 2 минути. Това ще е да, главното нещо. Да, няма да могат и другите негови съотборници да използват куриера, ако им се наложи, така че... Определено за мен е по-добрият трейд това, което успяха да направят в тази ситуация отбора на Vega. Това, което погледнах сега току-що, определено съм в грешка. Balkan Bears дори не участват в групата на Alliance в този турнир, така че това е първа игра за тях.
Не, в турнира да, но по принцип мисля, че играх Lance срещу Balkan Bears и нещо паднаха там. Да, но да, да, това за друг турнир. Това е за друг, друг турнир. Имаме Thunder Cop от страна на Примастера, ще успее ли да настигне някой там и да несе демидж върху него. Все още няма рут този Spirit Bear. Не, не, и няма да бъде така възможен крауд контрола от него. Много, ще, много ми интересно, лода така с тоя Lone Druid. Виждал ли си го преди да го играем? Мисля, че имам някакви спомени за Lone Druid лода. Никога. Но, но това в момента, че, че го играе, определено е така голяма изненада за мен. Забива се с Orp of Venom, Boots of Speed вече тази мечка, така че е доста добре. Е нейното положение, лол, все още с... Е, оп, горе, никога доста сериозен демидж понася и ще успее май да спаси това живот, не, блокира го един крип! Крипа вика, не, умирай, бе! Най-гадното нещо е да ти блокира собственият крип. Да. Дори не можеш да му се разсърдиш и да го уничтожиш и после и да го убиеш. Абсолютно. Освен ако все още не е на малко хелт. А това е много яко от лода с... Спирит Берси и собствените си усилия да прецаква така този пулк от страна на Рзик. През това време горе положението на никой не е никак лошо, вече е под кулата, четвърти лява ще направи всеки момент тето и него. Трон, по подобие на лода от миналата игра, е избрал да максимизира своето Blade Fury първо. Така нърфнаха малко стат билда с този последен пач, Волво, но... Това по никакъв начин не притеснява Трон, като гледам. Да, той си разтъква както си трябват нещата и е качил една точка в стат, две точки в Blade Fury. Определено пък цени високо той е топ първи скил негов. До обаче не шешен. Много зарубата става така. Да. Виждаме Акия стънна, там много демидж поема вечно, Спирит Омагато, Зевс просто... Наказва изключително сериозен е демидж, въобще не трябва да се подценява. Три точки има, той е вече в своя Lightning Bolt, така че демиджа, който има възможност да нанася е супер, супер скандално висок. Сапортите на Вега просто няма шанс. Демиджа върху тях е абсолютно така скандален, монументален и напълно достатъчен да се потърси отиграването върху тях. Именно това, което видяхме в тази ситуация от пайката. Да. Пайкат, между впрочем, с своите 1000 голд сега ще си закупи така важния за него Arcane Botush и ще има възможност вече доста по-комфортно да се позиционира на линията, ще може да фарми по-спокойно с този Arc Lightning 85. Но дали ще успея да убият мечката на 60 кръв, не успя да си измъкне този Spirit Bear, ресъмън в го лода. И о, Рут с първи хит, това е мечтата, просто тоя Брюмастър демиджа върху него е скандален, не успява да избяга с този Рут, който тази мечка успя да вкара с първи хит, просто си подсигуриха кива. Много добро отиграване от страна на Спирит Бера. Късметлия е лода, но пък и Спирит Бера свърши добра работа, определено сериозен демидж на нанася. Той има си фейсбутуши, има си и Orp of Venom, така че всичко е на лице за Spirit Bear, за да започне да прави зулуми. Което кажа късметлия и така нататък, не е. Не е до късмет, това си е до скил. Енигмата е на мид, помежду впрочем. Има своят Black Hole. Пайката в непосредствена близост. Дали ще успеят да вземат No One? Въобще не мисля, че ще им се опре, ако успеят да го хванат в Black Hole, въпреки че... Не знам дали се си струва на този етап да се ползва Black Hole само за един човек. Имат потенциал да потърсят съвсем скоро някакъв тимфайт от отбора на Вега. Предвид факта, че долу пандата, въпреки че успява да го шътдауне доста сериозно лода с помощта на неговите сапорти, пандата като дигне още левел и малко, за да вземе своя лут, мисля, че ще могат да потърсят те агресията от своя страна. Имат ли някой, който се е насочил към механизъм в техния отбор? Не. Няма такъв, но пък този хилинг кварт на Джагърнаута мога да им бъде така доста полезен в едно евентуално сбиване. Погледни долу как седи на Ларда Аке. Напълно са наясно от Вега къде се намира той. И в крайна сметка изглежда, че ще иска да пушнат тия ренокулата тук.
Значи толкова легендарен са като отбор Alliance, че даже имат и собствени лардове. И да видим как ще отиграт този Initiation. О, тук доста сериозен. Доста сериозен демидж, просто двата отбора ще успеят да убият мача. Обаче великолепен Black Hole! Не е достатъчен, не е достатъчен този Black Hole. Пада Witch Doctor за момента, само ще успея тук да убият Яки най-вероятно. Пада Wind Ranger от задните линии. Яки успява да се скрие с тия лардове, телепортира се. Той в крайна сметка много сериозен демидж. Понася Venge Spirit-а, пада от зад, се опитва да избяга в тази ситуация. Juggernaut-а, куриера минава покрай него, видяха го обаче къде се намира той. Скаутнете тук от Пайкат не потърсят, не търсят демиджа в момента. Лайз върху него пратен е Спирит Бейера. Дали ще има баш? Не. По всичко изглежда, че ще успее да избяга Трон в тази ситуация. Доста сериозен демидж нанесаха Алайанс на техните опоненти. 3 за 1 в този енгейджмент. Успяха да убият само единствено енимата. Не и преди той да използва своя Black Hole, но пък в крайна сметка така струваше си. Може би този дизейбъл, който получиха Alliance от този Black Hole, беше напълно достатъчен да успеят да убият техните опоненти, да вземат по-добрия трейд. И Пайкат се нагушва с три бързи кила, които му дадат възможност да си закупи. Уау, страхотен шака върху него на мид стън. Много сериозен е демиджа нанесен както от Powershot-а, така и от Magic Missile-а. И лесен кил върху Пайкат. Междувременно пада и Яки в противниковата ограда. Трон използва своя ult, обаче дава живота си за този кил. Това не е най-добрият трейд, който мога да правиш. Да убиеш един саппорт за своя живот, именно като си хардкерито на своя отбор. Пада кулата, тирана кулата, пада и нише, ще виждаме върху мачка и върху лода. Много сериозен демидж понася лода, ще успея да го бие тук. Използване и ултимата от Witch Doctor-а. Опитва се да избяга енигмата, обаче няма да има шанс да го направи. Брюмастера със своя лут на нас, изключително много демидж, дизейва от негова страна. Също е на лице, тук е дигнат във въздуха Батрайдера. Ще изтече неговия Firefly. Също няма да е скоро, доста горещен има. Той използва от своя страна своето ласо, дизейва е на лице. Успява да убият Wind Ranger-а, ще успея тук да убият и Брюмастера, който оверекстенда в тази ситуация, изтече неговия лут и се остави в позиция, в която мога да бъде убит. Определено битка в ще я кажа в полза на Alliance, обаче Vega са взели 4 човека от противникови отбор, докато Alliance само 3. Определено добра работа от страна на Vega в случая. Всъщност това трябва да се припокриват от Teamfight Recap, защото ми се струва, че Alliance тук по-убедително взеха тая битка. Може би, да я знам, не е свършвала тя. Мисля, че беше Event Trader като цяло. Еми... Или беше 2-2. От към герои Teamfight, това е още Teamfight. Fight Recap показваше 4 умрели от Alliance и 3 от Vega. Беше лудница. Да, обаче. Да. Килове навсякъде имаше, така че аз малко съм Space Out, между другото в момента веднага дойде нета и нищо просто скочих в играта. Мога да ми извиня всички, ако нещо има, но това е положението. Лода беше форсна да отиде на горната линия, там ще го потърсят, виждат го. Венчво Спирита го скаутна с Wave of Terror. Ще има ли All Swap тук от страна на върху Спирита? Върху мечката! Няма рутова тази мечка. Айде, рут, плиз, бер! Не, не иска да рутва мечката днеска, нещо не е на кеф. Ултимата използвана от Пайкат, демиджа е величествен върху Венчво Спирита. Успява да го убият с тоя Lightning Bolt и със своя ут. Пайкат просто разцепва сапортите на Vega. Никой тук намира Witch Doctor, използва своето ласо върху него. Погледни колко демидж успява да му нанесе, обаче този хил дали ще бъде достатъчен да го запази? Не, демиджа е доста по-сериозен отколкото хила от страна на Witch Doctor и в крайна сметка Батрайдер успява да намери Soul Kill. Върху противниковия сапорт 6 левел Witch Doctor е доста добре за него, 9 левел, опа. Да, падна Трон, падна Акинамид, видяхме го това нещо, просто изключително бързо успява да нанесе Джагърнаута своя Omnislash Damage върху Аки и така.
Пауза, виждам отново. Явно имат някакви проблеми момчетата от Вега. Да, през това време видим, No One се е запътил към този Maelstrom със своя Wind Ranger, определено със своите 4 кила. И един асист може да си позволи да се насочи към малко по-скъпи айтеми на тази 12-та минута от играта. Пак като от своя страна вече има ЕУ, тук що го получи от куриера. И със своите пък 5 кила и 3 асиста е един от най-резултатните играчи. В, е най-резултатният всъщност играч в, в играта. Не е изненадващо това предвид този демидж, който мога да се взе, особено от началото на играта. Просто не са подготвени героите за, за толкова сериозен бърст. Да видим дали ще има шанс да продължи това, което е започнал Пайкат. Мида за мечката на, на Лода. Определено се стара Леон Друида да даде на своята така, компания Spirit Bear-а най-доброто, на което е способен и колкото се може по-бързо. Надолу обаче се насочва никой Пайкат. Виждали сме между другото на, на стрима. О, тук демиджа върху Брюмастера е изключително сериозен. Добре, че беше това ласо и имаха необходимия дизейбъл, за да успеят да го бият преди да използва той своя сплит. Така че добро отиграване в, в този случай от страна на Alliance. Успяват те да намерят доста добри килове по картата, навсякъде където отиват се някои извън позиция от отбора на Vega. Ето тук виждаме Vengeful Spirit отново седи в така място, което е доста уязвим. Започва лека по лека Пайкат да нанася демидж върху него, не е достатъчен в тази ситуация, но въпреки това трябва да, трябва да внимават момчетата от Вега. Връща се Брюмастера, още 40 секунди до ласо, няма да има как да го дизейбъл, но се използва своя лут. Така че едва ли ще, едва ли ще се опита да, да потърси кил върху него. Едва ли, далече обаче Пашай Башо от своя Blink Dire, още около 1000 год има нужда да изфарми. На тоя, на тази 15-та минута така неговия директ, неговия така косвен опонент Никола вече се е забил с Blink Dire. Има и сериозни така айтеми за този Force Staff, така че за него играта те първа започва. Докато Пашай Вашо все още е в детската градина. Добре, как си са... Аре, това разбирам, че на някакъв друг език може да звучи не толкова абсурдно, ама... На български това Пашай Вашо. Е, аз увиках Пашата ми на та игра, ама... Да, братле, ама, паша, ама Пашай Вашо сега, сега така ми дойде и така го нареках. И да, това е. Да. Да знаете, ако го наречем Пашата, ако и аз се включа, това имам предвид Пашай Вашо. Виждаме Рошан, изключително сериозен демидж му нанася тия плаги латове, Дайр Ейдолоните и Спирит Бера в компанията на Лода Аки и Мачка. А Мачката вече е събрал своя механизъм, между другото ще има шанс да хилва той своите съотборници в тим файтовете. Виж колко много време изчакват, сигурни са, че няма кой да дойде да го открадне този Aegis и се дотътрия Пайкат от мида, успява да се здобие с този толкова важен за него предмет. Това ли е най-важния играч на Алианс в момента? Пайкат. С най-много демидж със сигурност. Определено, определено. Ако погледнем статистиките между другото за Hero Damage, ще видим, че като цяло Зевс е героя, който най-много Hero Damage успява да направи по време на една игра. Така че от тази гледна точка подкрепям Alliance, че избира да дадат Aegis именно на него в тази ситуация. С нисък кулдаун са неговите магии, изключително много демидж на нас. Особено ако този Arc Lightning има шанс да баунсва само между играчите, а не между крипове, нещата могат да бъдат много скандални. Ето тук ще се намери с Пашай Башо, виждаме стомп, директен ултимат от страна на Брюмастера. Въобще не се колебае, той е дигнат във въздуха
Зевса, може. Има ли някакъв сапорт от неговите съотборници? За момента не пада. Тук Егиса, дърпат се, ще го остават да падне. Уникална, уникална грешка тук от страна на, на Файкат, или може би така нежелание от неговите съотборници да го сапортнат в тази ситуация. Намираше се там и мачка, имаше той своя Black Hole. Никола също беше в непосредствена близост. Аке и той има своя ултимат на лице. Мисля, че можеха да потърсят от играването тук. Имаха, имаха всяка една възможност, но това, което ги спря, може би беше неналичието на Лода в този последния тимфайт, който може би щеше да се разрази. Доста далече беше и Никола, беше на, на мидлейна, така че решиха да правят по-безопасното нещо и да оставят Зевса да умре. Оп, стъндол. Тук върху мачка има, както споменахме вече, той е своя Black Hole, обаче демиджа върху него е много сериозен. Този Death Ward ще успеят ли да го бият? Не, много на малко се измъква той в тази ситуация, обаче пада Венч в спирита. Не успява да го бият Дота от страна на, на Witch Doctor-а. О, долу хванате, No One, ще успеят ли да нанесат демидж? Никола пада от този Omni Slash трон. Нега се блокът и върху Аке. Цема много, много сериозен демидж. Наистина, тук опитва да се, да се излекува Witch Doctor-а, обаче Lightning Bolt от страна на Зевса не прощава, успява да го убият. И единствените двама, които оцеляват от този енгейджмент от отбора на Vegas, Brewmaster-а и Juggernaut-а. Две за три в тази ситуация, в полза на Alliance. Отново успява да намерят по-добрия трейд, и то след като така загубиха своята енигма в самото начало на тази битка, нямаше шанс той да подпомогне своите съотборници като цяло с каквото иде. Като цяло, ако борим обаче и умирането на Пайкат с Егиса към тази статистика, защото все пак това беше катализатора да се съберат двата отбора долу, след който започна този тимфайт. Определено в тази ситуация, ако вземем под предвид и това, трябва да беше по-добър за Вега. Ууу, Secret Relic, има вече Spirit Bear-а и този Radiance ще бъде на лице. Изключително бързо, помежду впрочем. О, лети рецептата в куриера. Великолепно. Просто този Spirit Bear вече лош, бъде супер досаден. И определено така начинът, по който Вега са се насочили към играта, а именно да бъдат малко по... Да бъдат така насочени към по-дълги битки с този Brewmaster и неговия ултимат, с Witch Doctor-а също с неговия хил. Това вече за тях няма да е кой знае колко така печелившо, при положение, че за противникови отбор има Radiance. Дори... намерен Никола. Никой добре използва той своя Firefly. Шакъл е хваща все пак. Този шакъл, това е толкова абсурдна магия. Няма нито Blink Dagger, нито Force Staff. Никакъв шанс няма той да се измъкне. И успява да намерят лесен кил върху него. Ако търсят по-дълги, по-проточителни битки от отбора на Вега, между другото мисля, че нямат никакъв шанс на този етап. Не само заради Radiance-а на Лондроида, но и демиджа, който Аки ще нанесе в една по-продължителна битка, също ще бъде скандален. Въпреки хила на Witch Doctor-а, мисля, че няма да имат какъвто и да е шанс те да хилнат достатъчно, за да могат да се противопоставят на отбора на Alliance в една по-дълга битка. Като цяло това, което те трябва да правят, е по-скоро да търсят някакви пик-офове по картата с ултимата на Brewmaster, с ултимата на Juggernaut-а. И по този начин да се опитат така лека по лека да сноуболнат, но като цяло доста добре са се позиционирали поне на този етап Alliance в играта, и мисля, че ако продължават по този начин, ще успеят да надиграват своите опоненти. И Brewmaster-а е хванат на мид, използва той своя Primal Split. Абсолютно похабен Primal Split. Нито ще има шанс да е енгейджен с него, нито ще мога да направи каквото иде. Това е някакъв знак за Alliance. Използват те смолк и се насочват надолу. Трон се телепортира. Венч в Spirit има телепорт. Той е в своя инвентар, така че ще се покрие и най-вероятно ще го използва. Определено ще успее да го направи, да. Аха, използва
Пайката, кога своя ултимат, кога беше направил само секунда по-рано, с своя Lightning Bolt ще да прекъсне телепорта на Азейк и ще да се здобие с един лесен кил. Да видим обаче към какво се е насочил Лода след това, към Владимир. Логично, логично, доста сериозен демидж нанася Spirit Bear върху тази кула. Ще успеят най-вероятно да убият, да, пада Tier 2 кулата долу, междувременно на Мит се опитва да вземат кулата от отбора на Вега, няма да им се получи в Deny Range, тя ще бъде най-вероятно Deny-ната от отбора на Alliance, но не решават да гонят на този етап. Жадни са за кръв. Като една акула усетила своята жертва наблизо във водата, не искат да спират Alliance в тази ситуация, знаят, че имат възможността те да направят един страхотен тимфайт и просто не искат да остават техните опоненти от Вега нито за секунда намира. Продължават така водещите отбори да използват механизъм вместо Blink Dagger, даже въобще не го приоритизират, въобще не го и ползват. Мачка виждаме с механизъм и Ghost Skipter в момента и определено това има така смисъл в тази ситуация, при положение, че имаш Батрайер, който ще доведе противниковия отбор при тебе. Ето го, именно и този Батрайдер, който инишиейтва върху Лич Доктор, успява да намеря демиджа върху него веднага, ще успея да убия тук и Венчел Спирита без каквито и да е затруднения. И това е много страхотно начало за Алайанс в тази битка. Двата сапорта на Вега нямат байбец и ще натиснат тук тир 3 кулата. Не мисля, че ще има шанс за защита в тази ситуация, Вега. Ще се опитат да харасват те, доколкото им е възможно противниковия отбор, но като цяло няма да могат да нанесат те някакъв по-сериозен демидж. Избират обаче да се дръпнат Алайанс назад. Да. Малко ми е въпросително това решение, ако трябва да съм откровен. Може би защото мечката беше започнала вече да поема доста сериозен демидж. Не решиха те да рискуват нейния живот при положение, че Лода все още няма ресъмън, още 60 секунди. Пращи я към фонтана, най-вероятно ще я прати, може би. Или до Secret Shop-а просто. Да, до Secret Shop-а да видим какво се здобие. Hyperstorm, разбира се, ще се насочи към AC. От своя страна Brewmaster-а с този Hand of Midas вече е започнал да се ползавръща в играта. 24-та минута е, а Blink Dagger е на лице за него. Point Booster също така има той. През това време Трон също има доста добри и прилични айтеми от отбора на Vega. Mask of Madness успява да направи преди малко Ogre Club. Вече виждаме и в неговия инвентар. Цема на Slayer от своя страна насочва се към Аганима, а No One определено така има сериозни амбиции да вземе този Аганим. Един от по-добрите айтеми за Wind Ranger е този Аганим, дава му възможност този Reduction от Focus Fire да стане не просто несъществуващ и нанася пълен демидж с максимален атак спид, определено нещо за което Wind Ranger може да така благодари само на Ice Frog. Пашата се намира обаче отзад с Invis. О, намират го! Скаутнете той, демиджа върху него започва да лети, обаче никой използва своето ласо Black Hole, виждаме от мачка и успя да убият Джъгърнаута преди той да има каквото и да направи. Пада по-нагоре и Brewmaster-а, гонат Vengeful Spirit-а, който бива сериозно на демиджван. Дали ще има шанс да го догонат Flamebreak-а е там. Дръпнах той назад, погледни просто какво се случва. Зевса не прощава с този Lightning Bolt, изключително, изключително сериозен демидж виждам от страна на PyCut и това ще бъде още един рушан в полза на Alliance. Дано този път е малко по-полезен за тях, не като предния, който успяха да предадат след това без абсолютно никакъв опит за тимфайт или каквото и да е. Така е, така е. Форстаф имаме за PyCut, добра работа от негова страна, успява да се здобие с още един така айтем, който му дава тази сила, тази мощ и възможността да нанася супер много демидж с продължително
използване на магии. Отново той е човек, който събира този Aegis. И в крайна сметка изключително добре се развиват нещата за Алианс, поне в тази игра. Връщат се те и по-сериозно в лида, вече към 10 000 куни техния нетворд, с към 7500 пък експириенса. От своя страна Вега са вече поставени в тази дефанзивна ситуация. Доста зле се получи за тях този енгейджмент долу на тази тир една кула, последната останала на тази карта. Така че Алианс се чувстват изключително добре със сигурност в позицията, която се намират. Blink Dagger за енигмата, което пък ще даде възможност за супер initiation. Зевса също с Blink Dagger ще може да се позиционира по-добре по време на тимфайтовете и бил намерен Паша. Унищожаване. Гнева на, на бога на светкавицата. За малко не иска да те прекъсва, просто трябва да проведим експресен телефонен разговор. Еми, добре. Нолан вече се здоби със своя огнив скиптър, така както видях преди малко. Blink Dagger също е на негово разположение. И го използва тук, за да си плюе на петите, очаквайки Пайкат да му изиграе лоша шега. Цеман Слеер е един от по-тъжните хора в тази игра. Отново Виж Доктора е така един от тия герои, които няма любов за него. Няма любов за него. Последна позиция, последна дупка на кавала играе той. И в момента, въпреки че на тази 28 минута вече има така своя ултимат на втори левел. О, този Spirit Bear ми напомня в момента на ивента. И само дето няма някакво забавно име, като Харолд или Барни. Да. Не му и трябва да ти кажа, честно. О, да му викаме Рошко. Стъннат е много сериозен демидж по на Spirit Bear. Виждаме тук сплит от страна на Брюмастера. Ласо от страна на Никола, обаче директно вдигане във въздуха, директно торнадо от страна на Брюмастер върху него. Стъннат е тук отново. Нолан започва да нанася много сериозен демидж върху него. Блек Хол е използван само и само да спасят живота на своя Батрайдер. Ще успеят ли? Да, успяха в крайна сметка да убият все пак и Windrunner-а. Пайкат се блинква агресивно отгоре, започва да нанася демиджа върху Witch Доктора. Не е достатъчно, обаче той ще успеят ли да убият Spirit Baron? На много малко и успява да го спасят. Трябва да дръпне Лода своята мечка назад. Не трябва да я жертват така, на 30 кръв е Spirit Baron, няма ресъмън доста време Лода. Успява да убият рейндж бараките, ще успеят ли да намерят демиджа и върху меле бараките. Може би ще бъдат избутани назад, има все още своя ултимат. Джъгърнаута. Стън виждаме тук върху мачка от страна на Vengeful Spirit, който поема много демидж за това, което направи. До колко време, още 50 секунди до ултимат на Зевса, няма да има шанс да потърси отиграване с негова помощ. Виждаме тук страхотен ултимат от Witch Доктора, който нанася доста демидж върху Аке. Аке, Аке, дръпни се. Добре, използва той своя форстав, дърпа се, продължава с хила Witch Доктора. И още не е ползвал Джъгърнаута своя ут. Стиска го той цяла битка, въобще не се решава да къмитне към него. Black King Bar е почти на лице за трон. Малко над 200 голд му оставаш и може да се възползва от този предмет. И така, след този енгейджмент на мидлинията изключително добре се развиха отново за Alliance нещата. Успяха да запазят естествено тази мечка. Успяха да вземат бараки и Tier 3 кула, което ги поставя в една изключително добра позиция. Към South Curas се е насочил Лода, даже успя да се здобие с нея в този момент. Дава я на Spirit Bear-а и прави тази мечка една изключително опасна така Spirit мечка за Вега. Това мечка са страница. Това са вече, това са Радианс, South Curas, Владимир Софаринг и Фейс Бутуши за мечока и той се насочва и вече е жаден за кръв. О, намериха мачка тук, стон върху него, директен праймал сплит от страна на Брюмастера. Пайкат се намира там, Лода също, дали ще потърси от игране, няма още 50 секунди. Своя ултимат, енигмата, тук успя с този
С Omnislash си трона не се супер, супер малко демидж върху, върху лода. Използвана беше Death Ward от страна на Семър Слеер. Демиджа обаче не е достатъчен като цяло за отбора на, на Вега. Убиват енигмата, ще се телепортира в тази ситуация. Цема, тук Паша бива убит, успява да се измъкне Windranger с своя Windrun. Обаче Трон бива много сериозно на демиджа, дали ще има шанс мечката да го рутне? Рут, не. Дори и да няма този Radiance на нас, ще е доста сериозен демидж и с Blink Flame Break от страна Никола. Това беше един изключително лесен кил върху Джагърната. Той току-що получи своя Blacking Bar преди да влезе в тази битка. Не му беше особено полезен, при положение, че го използва още в началото, когато се биеше сам срещу лода. О, тук страхотен инишиешн от страна на Аке. Хвана той и тримата от противниковия отбор с своя ут. Паша е башо се намира в някаква много кофти позиция. Добре, успява да го слапне на фонтана, за да запази неговия живот. Страхотно много демидж нанася ултимата на Аке. Всички знаем колко досаден е този Веномансър със своя ут. Насочил се и той към Аганим, няма да го има обаче. Скоро тук и Initiation виждам от страна на Никола, използва той своят лас, обаче беше дизейбънат. Няма да помогне това по никакъв начин на Windranger-а. Пада, ще успея да убия тук и Witch Doctor, още един хит, да, пада и той. Buyback виждаме директно от страна на, на Windranger-а. Дали ще, дали ще успея да намерят демиджа? Никакъв демидж не успя да нанесе с този PowerShot. Мечката продължава да... О, тук виждаме трон по средата на, по средата на екшена. Има вече той своя ул, дали ще го използва? Използва мантата си. На много малко кръв е... Умира, умира, няма байбек, страхотен блехо! Блехо! От страна на мечка и... GG! Падат, падат в тая ситуация последните двама останали от отбора на Вега до техния Ancient Call. GG-то след този страхотен блехо от страна на нивата. И това е едно на едно. Alliance успява да вземат игра. О май гад! Какво интересно развитие на събитията. Доста неочаквано, поне за мен. GG well played. Да, Alliance взеха тази втора игра и по този начин завършват с Vega. Едно на едно в тази 2-game серия от груповата фаза на Dota Pit сезон номер 3. Продължаваме нататък с следващите игри, като след малко ще видим един момент само да, да видя точното, точната среща. Empire срещу Virtus Pro. Останете с нас. Аха, и така. Пичаги! Използвам момента между другото да... да едитна малко.